Включваме се от изкачването. Северната страна на Хвимлас. Виж как му идва силата на Марселиньо, като види камерата. Така, включваме се най-вече за да отбележим наличието на велоалея, по която се движи бат Тедо. Бат се Марсел я нарушава. Жегата е много добра. Колегите с термометрите си траят за температурата, но то ще стане по-хладно, ако знаем какви са градусите. Има някакви облаци. Движението на ето такива тежкотоварни автомобили е доста сериозно. Но да, все пак това си е пътя от Турция за Русе, север и така. Сега ще направим малко от моите нови любими кадри.